Мачка, бе! Така, ако още не сте разбрали от заглавието какво играем, просто радо биби ми се доигра. Игра в Grootcraft, IP в описанието да я приемам и Texture Pack също. What?! Окей. Не бъгва нищо в този сървър. Така ми се дропват айтемите и то как ме цели през стената. Първият път умирам, не се да чита, не е честно. Упс! Просто ми се доцъка пипи. Добре това. Как така ми изчезнаха блокчетата от инвентаря така, само леко технично. И решиха да изчезнат, нали? То от колко блока ме бие? В смисъл... Арчър ще играем. То па си има хората. Стрелите тук, добре. Реших Grootcraft, защото и то се лагвам, а в другите те лагват тотално много. А в Badlands не знам дали съм казвал не мога да играя, така да кажа. Защото съм баннат. Помислиха ме за хак и ме терма баннаха и саднаха жестоко. Това стана преди почти една година. Към 10 месеца, 11. UHC... Не, бе. Така. Някой да дойде. Бе, всички ли ме омразят? За какво не идвате, бе? Няма да играем, значи. Нещо ми лагва. И съжалявам, ако чувате звуци от клавиатура и мишка, тъкмо ако ги чувате, няма да... ще разберете, че не съм хак или нещо там използвам. Това, което в момента гледате отляво и отдясно и по средата. По средата е FPS-а, отляво са други неща, които ми помагат в PvP-то. Това е мод. Сега ще ви го покажа даже. За да не кажете, че хаквам, нали? И FPS-а... какво казах тук, що не знам. FPS-а, нещо такова. FPS-а ми рипва жестоко. Ето. Options, Mod Settings. Тук имам Toggle Snake, тук Item Physics. По един начин ми падат айтемите, така ще го стана 0. Direction HUD, това не знам какво е, не мога да се сетам, май беше това. Minimap за Minimap. Zoom мога да направя колкото искам. И съм тъп. Image индикатор, ето го. Упс. Добре, къде ми отиде това, Account Manager. Не. Помага. Добре, къде отиде това, къде такова, бе? Неп. Леле, аз съм много зле. Минимапа беше. Да, ето, не знам, така ще го става на 5. И пак влизам в BTC. Добре, защо FPS-а е толкова малко? Само 400, сега ли? Запуши, бе! Добре, да. Убиваме, добре. Някакво странно ме биеш така с фишинг рода във водата, както беше, ама не знам, не ме интересува. Това се знаеше, че просто умирам там в ъгълчето. Голденка. Така не я изядох. Айде. Пак същия. Сериозли. Защо на бака му е толкова с някакъв странен? Не! Да, как ме стига без да спавам блокчета, бе? Той няма с някакъв спид, как, бе? Как скача? Глей, сървъра лагва.
Сега сигурно ще бол спами. Как обикновено правят нубовете. И аз ще си бол спамя така. И съм пълен кривак. Айде, джемвай, бе! Ако лавата ще гаси, же... Изгасих си лавата сам. Аз съм ретард. Аз съм тъп! Добре! Абе, бе, как ме стига така? Като аз слагам блокчета, той не. Нали, им даже ме надминава. Аз ще бъл спамя, бе. Се налага само с лъка ще играят. Само за да не умра. Айде. Айде, бе. Да, бе. Умрях си. Умрях си. Дап. Фак. Добре. Какво да пусна? Ванила. Това е с някакви гадни работи. Почти съм сигурен. Акс. Някой ако дойде на Акс. Опа! Отидоха ми кабелите. Имам кабел пред екрана. Какво направи? Ох, добре. Имам кабел в момента пред екрана. Без да искам. Си бутнах кабела на мамбата. Но в момента не играя с мамбата. Защото имам Razer мамба и с нея играя уж. Нали, с нея си играя. Не уж, а си играя с нея. То слагва много жестоко. Но нещо ми прави мизери. Викам да извадя, защото е пропаднал кабела и... да. Кабела с лента е пред. Добре, то... има качествен интернет. Направо много качествен интернет. Съм много цела от лак. Окей. Да, и ми отидоха по-шаните вече. Всеки хит е много важен тук, защото ако само го критваме така... Умираш! Seriously! Скачи! Той хит беше малко странен, няма да ви пускам реплей. Да, то се само ще бяга. Ще ме гони. Дап, аз умирам. Дап. Не! Окей. Това ще отлипа, надявам се харесва, така... Майтапе са... Его Майнкрафт. Добре. Защо не мога да мръдна? Защо стават тия мизерии? Готово. Добре. Защо е така бавно, бе? Работи ми мамата, хайп! Добре, сега ще видите. Какво е да си с мамба и какво е да си без мамба. Нямам никакви кликове, просто ми е много по-удобно. И мога хубаво да си наспамял. То слепна. Добре, изи. Да, изи, нали? Like guys, спамбол. Има някакви такива, ама ужасни бол спамери. Просто само с лъка пам. Е така.
Схванахте идеята. И с тебе ли същата работа, бе? Май не построих нещо, което не трябваше той да вижда, защото и още малък. То срещу който играем. Аха. Добре, не си хакам. Аз съм ретард! Не, аз не мога да го пропусна това. Да, добре. Не съм играл от толкова време и... Добре, сървъра не го обаква. Не. Ага, взех ли ти водата, яко ли? Яко ли? Ама само ето знам, че не е яко да те ролбаква сървъра. Дап. Видял се. На какво пак арча? Добре. То сериозно ли си мисли, че има цели? Да, и позна. И той целеше мен, ама аз няколко секунди, даже бих казал стотни. Преди него. Го оцелих. Добре, играем последно. Клипа да не стане много дълъг. Даже в момента не знам колко време е. 12 минути. Това е доста. Айде. Не, това не се зачита. Айде. Това вече е последна на бютюти. Може би чувате мишката. Как спамя? До FPS малко се поуправи. Ама само малко. Пак почва да лагва. Окей. What the... пак бъгна. Човек, защо е? Сложих я на едно място, тя на друго нещо. Его сървъра, бе. Его най-хуя сървър. Това е CubeCraft в 2. Version 2. Добре, надявам се клипа ви харесал, който така. Дайте лайк, се абонирайте. И да, довиждане.